Историята на Московското княжество и Смоленската принцеса. Преди много време в царството на феите живял велик московски рицар. Той беше известен със своите легендарни подвизи, особено когато спаси Твер и Новгород. И един ден той разбра, че с красивата принцеса на Смоленск се е случила беда. Затворен е в замък и се пази от страшен дракон. И не заради богатството на смоленската принцеса, московчанинът реши да отиде и да победи грозния дракон, за да освободи затворника и да покаже своята героична сила. Готвил се 2 дни, а на третия тръгнал на пътешествие, в което очите гледат, а сърцето зове. Героят се скита 2 дни в гората, по планините и по краищата. Видя Смоленската крепост. Московит се замисли. Може би не е трябвало да ходи накъдето му гледат очите и да вземе карта. Каквато и да е разликата, пак ще дойда на третия ден, защото всичко е свързано с номер 3, утеши се той. И тогава, от нищото, шумът се надигна силно. Храстите се раздвижиха. Трябва да са вълци. Помисли си московчанинът. Майната. Чух от храстите добре. Още по-зле излиза полската вещица и обявява: рицарят на Москва дойде. Московит се приближи до нея и каза: о, една луда старица, която живее в гората и примамва млади хора тук. Какво? Стига глупости да казваш, че не искаш да живееш. Галицко-волинското княжество се изчерви от такава наглост и каза: ще те превърна в татарин. Негодник. Заклинанието на проработи, Малефисента беше изненадана. Руската сила не може да бъде победена с никакви заклинания. Сега се махай. Тя много се ядоса и извика: проклинам те. Искам твоята Москва да изгори до основи. Според мен нашият двор Турте и Мошковит мина сякаш нищо не се е случило, оставяйки вещицата далеч. Вървял Московит по криволичещия път и казал: излез, 3 главо копеле, 3 дни ходих тук, за да те чакам още 3 дни. Левът бил страшен, но Московит не се страхува от нищо. Ако се върне 300 метра, защо дойде тук? Изръмжа драконът. Московит се приближи до Горинич и каза: дойдох за принцесата, за да я спася. Но защо имаш само една глава? Той беше жесток гражданин. Но във всеки случай няма да те пусна, докато не ми платиш данък. Московит замахна с могъщата си сабя и го сложи на земята да види има ли данък. Огледа се, няма и грош. И Московит реши да мами. Той погледна дракона и каза: ей, Горинич, но какво ще стане, ако кажа, че правата на малцинствата мошки са били намалени на тяхната територия? Горинич беше изненадан. Какво е? Харесва ми. Искаш ли да създам Народна република Горинич? Драконът се замисли за това и дори пропусна Москвит Драгон Конкюерор. Той пристигна в замъка, но там нямаше никой. Къде е принцесата? Мошковит заобиколи всичко. Принцесата не е тук. Първият велик рицар на Литва достига Смоленск. И той няма нищо против. Вижте какъв младоженец се появи, европейски и чужд. Сигурен съм, че е дебел. Московит разбра, че принцесата не се нуждае от него, че не иска да бъде с него. Вторият е избран от сърцето й. Гняв кипи в московите. Сега тя няма да е с него. Той се ядоса и извика с висок глас от храстите: майната си. Той скочи с голяма сила. Замахна с железния си меч. Изпоема го откъсна и го върза за себе си, и те заживяха щастливо. Край. Говори се, че литовският рицар бил разстроен от смъртта на смоленската херцогиня. Когато минаваше през гората,